искам да ви поздравя с добре дошли на първото национално изложение за изобретения и иновации, организирано от Съюза на изобретателите в България с помощта на Федерацията на научно-техническите съюзи и с подкрепата на Патентното ведомство на Република България. Надяваме се, че изложението, което откриваме днес, го очаква добро бъдеще и дълголетие. Много трудности и противоречия бяха в основата на неговото организиране. Идейното му зачатие датира от първите години на века, за валутата на който век беше обявена интелектуалната собственост. Дълго и мъчително беше и ембрионалното му износване, за да стигнем до този ден в края на десетилетието, точно след 20 години преход, в резултат на който в страната се създадоха условия за ненужност на градивно-иновативно мислене и с реален сектор, без необходимост от нови изобретателски решения, но с наличие на големия и точен съдник на всичко истинско и полезно за хората – пазара. Пазара на стоки, пазара на услуги и пазара на технологични решения. Посвещаваме изложението на Европейската година на творчеството и иновациите. Надяваме се скоро да дойде времето, когато българските изобретатели и иноватори се почувстват истински европейци и това чувство да е породено от плодовете на техния интелектуален потенциал и труд. Успяхме ли да привлечем, макар и на пръсти да ги броим, представители на бизнес? Имаше ли? Да. Радва. Вчера са минали от Синхуа и са минали всичко. Това се казва държавна политика. Абсолютно. Това е абсолютно държавна политика. Всичко останало си го приказваме тук така. Значи, за съжаление, държавна политика нямаме. И това, което казваме. Значи, за какво подкрепа? Така. Значи, бизнеса не се интересува, защото, за съжаление, макар и наченки, нали, той го няма нашия български бизнес, който иска да прави нещо българско. Ние сме си виновни за това, за мястото на изобретателите в нашето общество. Защото много хора от нас правят неща, които не трябва да го правят. И второто, вече го казах, което е първостепенно, защото не сме обединени. Така че, първо, нека да се обединим. Ние ще направим всичко възможно и ще послушаме всеки, който има добри идеи и намерения и помага с това. Подчертавам последното, защото знаете ли, омръзнало ми от експерименти или пък от някакви такива звезди, които идват, минават, хвърлят някоя невчесана мисъл и отминават. След това не можеш да ги намериш, даже да напишат това, което са казали, или пък да помогнат в най-елементарното нещо за някое събитие, което правиме, или пък просто да съдейства за нещо. Когато опре нещата до организираност и до съвместяване на няколко дейности и до влагане на труд, нещо ни няма.
на времето се писа стратегия за развитие на България. Аз не можах да я видя. Кой я написа, какво писа, но според мен изобретателството и изобретателския потенциал на България не беше предвиден в стратегическата програма за развитие на България, а той не струва нищо. Само чиста мисъл. Не иска суровини, не иска материали, не замърсява, носи престиж и много други неща. Но, да, носи и пари, но първо трябва да се създаде това нещо, което дава възможност хората да го заявят. Позитивното, че все пак започнахме нещо. Че трябва да сте горди, че сте част от едно нещо, което надявам се да го направим много голямо и много добро.